Нови завет на Господа нашего Иисуса Христа. Свето Евангелие от Матея. Глава 2. А когато се роди Иисус във Витлеем юдейски в дните на цар Ирода, ето, мъдреци от изток дойдоха в Иерусалим и казваха: Де е родилия се цар юдейски? Защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Като чу, цар Ирод се смути и цял Иерусалим с него. И като събра всички първосвещеници и книжници народни, питаше ги: Де трябва да се роди Христос? И те му казаха: Във Витлеем юдейски, защото те е писано чрез пророка: И ти, Витлееме, земя Иудина, никак не си най-малък от иудините воеводства, защото от тебе ще излезе вожд, който ще пасе моя народ Израиля. Тогава Ирод тайно повика мъдреците и узна от тях точно за времето, когато се е появила звездата. И като ги изпрати във Витлеем, каза: Идете, разпитайте грижливо за младенеца и като го намерите, обадете ми се, за да ида и аз да му се поклоня. Те послушаха царя и заминаха. И ето, звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и се спря над мястото, дето беше младенецът. И като видяха звездата, те се зарадваха с твърде голяма радост. И като влязаха в къщата, намериха младенеца с майка му Мария и паднаха да му се поклониха. И като отвориха съкровищата си, принесоха му дарове – злато, ливан и смирна. И като получиха на съне откровение да не се връщат при Ирода, те заминаха по друг път за страната си. А след като си отидоха, ето ангел Господен се яви на съне Йосифу и каза: Стани, вземи младенеца и майка му и бягай в Египет и остани там, докле ти кажа, защото Ирод ще търси младенеца, за да го погуби. Той стана, взе младенеца и майка му нощем и замина за Египет. И там стоя до смъртта Иродова, за да се сбъдне реченото от Господа чрез пророка, който каза: От Египет повиках сина си. Тогава Ирод, като се видя подигран от мъдреците, твърде много се ядоса и прати да изби всички младенци във Витлеем и във всичките му предели от 2 години надолу, според времето, което бе точно узнал от мъдреците. Тогава се сбъдна реченото от пророк Иеремия, който каза: Глас бе чут в Рама, плач и ридание и писък голям. Рахил плачеше за децата си и не искаше да се утеши, защото ги няма. А след като умря Ирод, ето ангел Господен се явява на съне Йосифу в Египет и казва: Стани, вземи младенеца и майка му и иди в земята Израилева, защото измряха уния, които търсиха душата на младенеца. Той стана, взе младенеца и майка му и дойде в земята Израилева. Но като чу, че в Юдея царува Архелай вместо баща си Ирода, уплаши се да иде там и след като получи откровение на съне, замина за пределите галилейски. И като дойде, засели се в един град, наричан Назарет, за да се сбъдне казаното чрез пророците, че той ще се нарече Назорей.